приятели, в днешното време ще си говорим за татуировки. Но преди това, ако сте нови в канала, се абонирайте, натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Освен това, в момента имам два giveaway, единият от който е в профилът ми в Instagram, може да видите последният ми пост и да коментирате отдолу, за да участвате, а другият е тук в YouTube, като само коментирате по това видео, може да спечелите ананасче виришка, което съм показвала вече на много видеа. Ако пък и желаете бели зъбки, долу има линк към сайта на Glow Smile за избелващата кокосова пудра, така че може да видите там. Много обичам татуировки, защото, както вече предполагам сте разбрали, харесвам изкуството, а това за мен е един съвсем различен тип изкуство. Хем е обвързан с рисунките, хем е обвързан с стила на човека, който го прави, хем взимаш нещо от самия артист, хем взимаш нещо от себе си, защото сам си избрал темата на татуировката и по някакъв начин си си развизил мозъчето и си решил защо точно това нещо искаш да имаш върху тялото си, което е изключително важно решение. Според мен трябва много добре да се обмисля каква да бъде татуировката ти, защото все пак това нещо стои върху тялото ти и го гледаш всеки ден и се вижда и ти напомня нещо всеки ден. Трябва да е много добре обмислено и много добре свързано с теб самия или обвързано с някакъв човек или с някаква случка или с нещо, което искаш, за което искаш да мислиш постоянно или може би някакво напомняне. Каквото и да е, просто трябва да е важно и трябва да наистина да го искаш. Много хора си татуират домашните любимци, защото ги обичат. Много хора си татуират имена на любими хора. Татуират си любими храни, любими места, любими всякакви неща. Татуират си нещо красиво, татуират си цветя. Какво ли не, татуировката може да бъде всякаква и всеки сам да определи какво да бъде. Точно това е интересното, че аз като вие хора с татуировки и ми е супер интересно какво означават техните татуировки, защо точно това си татуирали, как са го избрали, те ли са си направили дизайна, всичко това ми е супер интересно. По-готино е, че има хора с супер забъркани значения на татуировките си и просто това нещо е уникално, това вече мога да водя разговори за татуировки и значението им с часове с някакви хора, въпреки че за самите мои татуировки никога не съм казвала на никого какво означават и вие сте първите, които го научават това нещо. И ми е малко странно дори, че го споделям това, понеже имам много запитвания за татуировките ми, какво означават откакто ми е създаден канала, но чак сега реших да направя такова видео, защото доскоро мислех изобщо да не споделям никога за това нещо. Та днес ще си говорим за първата ми татуировка. Това е мандала. Имам я откакто съм на 16, доколкото си спомням. Идеята беше да си татуирам нещо малко и тогава много исках мандала, но не мислех да си татуирам мандала. Мандала тогава исках може би от 3 години, но мислех да е нещо малко и свързано с морето, тъй като тогава работих на морето. И в последствие реших, че не е толкова важно, колкото самата мандала, която исках вече толкова много време, затова си я татуирах нея. Нейното значение по принцип на самия символ, той е свързан с будистката култура и е свързан с всички красиви неща, които ни обикалят, с спокойствието, с уравновесеност, човекът в съвкупност с природата, свързана с медитация, с космоса, с абсолютно много неща. Може да прочетете повече в интернет, защото наистина мандалата означава адски много неща и всички от тях са хубави и на мен ми харесват, но самото значение, което аз съм и дала, е малко по-различно. Тази мандала виждам като лабиринт и именно лабиринтът на моят живот. Звучи малко клиширано, малко странно, но това, което аз си обяснявам, е, че тя е много завъртяна и много сложна като символи и съдържа всякакви елементи. И начинът, по който аз ги виждам, са различни пътища, като това съм аз и има еднакви елементи в няколко кръга. Самата мандала е лабиринт, в същото време са няколко кръга, през които трябва да мина, за да достигна до крайната си цел. И това, което ми харесва, е, че във всеки кръг за мен има някаква голяма цел, през която ще мина в даден етап от живота ми. Харесва ми също това, че всеки един от тях е различен, съответно има различна трудност и е сякаш следващо ниво. Представете си игра на Супер Марио и как минавате на следващото ниво. Това е тотално различно от предишното и трябва да го минете, за да достигнете някаква крайна цел, именно за да превъртите играта, де-факто живота. Та като цяло, тази мандала е моят живот и това, което ми предстои. Всички трудности, всички хубави моменти, всички красиви неща, през които трябва да мина. Да помня ми, че за да стигна до някъде, трябва да мина
през нещо друго. И че има и хубави, и не толкова хубави, и гладки периоди, и не толкова гладки. И общо взето олицетворява това нещо. Една игра, именно моят живот. Един лабиринт с всякакви перипетии. И е много интересно. Има различни символи, които също са много естетични, поне в моите очи. Харесвам мандалите, защото човек може да даде адски много значения, освен това, което ви казах, че аз съм предала лично. За мен означава всички тези неща, които самия будизъм, които в будизма означава една мандала, а именно спокойствието, връзката с природата, връзката с някакви красиви неща, способността да се успокояваш по всяко едно време, куп такива красиви неща. За мен татуировките са много важна част от мен, защото самата аз съм ги избрала, самата аз съм им дала някакво значение и както един гълъб може да означава мир, в същото време може да има нещо важно за самия теб, което никой друг не знае, избираш дали да го споделиш, избираш дали да не го споделиш. И за мен наистина е много красиво това изкуство. Много хора казват, че е грозно, но това разбира се е въпрос на вкус. Аз го виждам по друг начин, за мен е част от самата мен. И много хора ми казват, ами добре, може да ти омръзне. Точно за това, според мен е важно татуировката да има значение и наистина да означава много за теб, защото ако е просто нещо, което ти харесва, вероятно ще ти омръзне или ще спре да ти харесва. Но ако е нещо като това, обвързано с значение за бъдещето или пък за миналото, или пък за важен човек, това означава, че постоянно ще е свързано с теб. Няма как да ти омръзна, защото аз вече я имам от 4 години и по никакъв начин не ми е омръзнала. Дори я забравям и всеки път като я погледна и се сещам за някакъв елемент от нея, който не съм виждала преди това. Така че, затова според мен е важно татуировките да имат значение. Освен това, е много готино, защото до сега повечето ми татуировки са правени при различни артисти. Отскоро ходя при един артист, долу ще оставя нейният инстаграм. И това, което ми харесва е, че с нея имаме доста еднакъв стил. Тя прави някакви минималистични, красиви неща, които на мен много ми допадат. Аз не харесвам светлосенки. Естествено има много артисти, които пък правят светлосенки, съответно за хора, които харесват светлосенки. И такива различни неща готино, защото в същото време си търсиш един твой си човек, който да те разбира. И аз като ѝ кажа, София направи това нещо, тя знае какво да направи. Това много ми допада. И просто си намираш твоето нещо, намираш си твоя стил и ти го запечатваш върху тялото, което е много красиво. Това беше днешното кратко видео. Много набързо разказах за татуировката ми. Все пак не искам да навлизам в много подробности, защото е и нещо лично. Ако ви е било интересно това видео, може да го харесате и може да коментирате отдолу. Ако пък искате и други видеа за татуировките ми, може също да ми го напишете долу. До скоро от мен и не забравяйте да погледнете giveaway-те.